Искаме да предоставим нови възможности за децата в град Варна. Искаме да помагаме реализирането на техния потенциал и да развиваме тяхната личност във всички аспекти – тяло, характер, дух, отношения. Искаме да предаваме ценности и добродетели, които сме убедени, че ще им помогнат за един по-смислен и удовлетворяващ живот. Нашата мисия да изграждаме силата на характера на детето с помощта на родителите е нещо, което правим в София вече 10 години и вярваме, че можем да бъдем полезни и във Варна. Искаме да отворим на 3 юни 2025. Следващата година е с число 9. Това е числото на служенето и личната мисия. Между другото, числата на доджото и Варна също правят 9. Приемаме всичко това като знак. За нас отварянето на школа във Варна е огромно предизвикателство, защото Варна е може би най-далечният град от София. Вярваме, че ще успеем, ако имаме вашата подкрепа. Трябва ни да видим страст, желание и необходимост за хората, че доджото е нужно и във Варна. Трябва ни да открием съмишленици, с които заедно да реализираме мечтата, развитието на нашите деца в реалност. Ще вземем техните страст и стремеж за развитие с нашата структурирана програма и вече работещ модел. Ще прибавим труд, постоянство, търпение и разбира се вярата, че това, което правим е ценно за хората, ще бъде най-нужната съставка. От началото на 2025 година ще провеждаме едноседмични обучения в София и във Варна. Ние ще бъдем във Варна всеки месец за една седмица и за този период ще искаме да вземем максимално голяма ефективност, като провеждаме тренировки всеки ден, сутрин и вечер за деца и за възрастни. Ние ще бъдем на място във Варна, но също ще е нужно кандидатите да дойдат и в София спрямо своите възможности за седмица или за уикенд, защото единственият начин да усетите магията на доджото е да го видите на място. Официалното откриване е през месец юни и тогава ние ще прекараме 4 месеца в града, за да можем да установим процеса и да проведем обучението на треньорите. Но за да бъдем максимално ефективни за този период е нужно кандидатите да бъдат подготвени преди това, като се включат в нашите едноседмични обучения в София и във Варна. Планът е през септември до година вече да има готови хора, които да могат да поемат регулярните тренировки в града. Ние не можем да оставим за постоянно децата в София, но планираме често да посещаваме процеса във Варна и да случваме регулярни обмени между трениращите от двата града. Нашите деца в София вече са готови и с желание искат да идват на лагери в град Варна.